Здравейте и добре дошли в Minecraft 1.7.7.7.7.7.7.7. Да, излезе преди няколко дена и реших да почна на ново Minecraft. Да и започна ново епизодите, защото спрях сигурно около 1-2 месеца. Не съм правил. Няма 2 месеца, но един и нещо може би има. В 1.7, както знаете, както вие сигурно играете, но вече играете, има много неща. Прибавени като цветя. Азур, булет и окси дейзи. Упси дейзи. Също така има и нови рози. Както виждате. Попи. Попи. Това е попи. И да, започваме отново на 1.7 обаче. Вече. И да ви попитам само, защото не знам, може да се излезе много. О, чакай. Так му има тук овце. Съжалявам, овце! Съжалявам! Съжалявам, трябва ми просто. Да ви попитам, да ви кажа, да предложите някакви модове за 1.7, стига да са излезли. Например, аз ще си върна Raze Minimap. Raze Minimap стига да е апдейтнат. Другите ще сложа... Ще сложа Moss Creatures. То мисля, че се апдейтва така по-бързо, след като излязат апдейти за Minecraft. Така че и Moss Creatures ще сложа отново. Мисля, че обаче го сложих миналия път. Абе, ще го сложа, да. Ще го туря. Ще го сложа в Minecraft. Оу, шит! Намерих сме вече място за... са населим. За малко. Временно. Че и на храна се намерихме. Това е най-бързото, което съм намерил. Такова. Ой, морковчето има. Чудесно. Храна. О, много бързо ми свърши хънгъра. Здравей, приятел. Какво предлагаш? 3 емералд за 1 шир. Искаш да факаш, а? Искаш. Какви глупости ми предлага? О, тук. Тук има нещо. Тук чест има ли? Чуги. Какво предлагаш? А, чето е много добра сделка. Май. Ти предлагаш... Вау, добре. Те веща... Държа под уго. Уго. А, продуго ще бъдето. Така. Нямаш ли още един чест някъде наблизо? Май нямаш. Така, намерихме се за първи епизод място. Да... Не, наистина, това е много хубаво място. Там има коблстон, там има някаква пещера. Тук има пещера. Там, тук има сериозно. Аз даже не съм взел все още дърво. И започвам да хоря да изпещерите. Смятай. Getting wood. Да, в 1.7, нали... Вече има такова, ако някакъв achievement получиш, ще го пиши в целия сервер. Да, ако си в сервер, да. Така че да, пиши го. Всеки път, като почнеш нов свят, ще ми го пишеш, но изнервящо. Spruce Wood Plank Twitter, виж преди. Не съм обръщал голямо внимание. Ето и бенчмарки. Добре. Така направим сега набързо някакво инструмента. И да започваме. Вижте, е овца. Овца! Опа. А, той, аз нямам, фак. Така, сега учим да взема коблстон, тъй като тук има доста, мисля, че... Доста. И изглежда, че у нас пещерчка може да експлорни малко. О, да, нямам скин, сериозно. Но не ме интересуват скиновете. Ама въобще, освен ако не игра в някой сервер. Сервер някой, освен ако не игра. Окей. О, окей. Оре. Ва. Трябва да взема малко кобълс, само да се направя инструментите от къмък. И с... Качи ли почва да се стъмнява? Къде има workbench, бе? Чак там не е.
Меня, мимо мерзяш на прав втори. Кого са прави? Хабия инструмент, хабия такова материали, кого да правя? Такъв съм. Какво има ти? Уа, так демидж. И ти има 3 демидж. Ще го използваме като... Так. Еме. Кога събрах толкова сиз? Добре, поне ще си вземем workbench-а тука. Зато не е голяма пещера, така че... Няма да взема много, ще взема достатъчно за няколко печки да направим. И за... И просто да имаме. Около 20-тина ще ми стигне. За сега. Зато аз така по-бързо гледам да наваксвам, например. Като почвам на свят, бързо събирам материалите, бързо чувам да взимам айрон и диаманти. И такива неща. Така че очаквайте към епизод 57-8 да съм намерил диаманти. Да, да. Бързо ще стане. Не, обаче след като си инсталирам модовете в следващия епизод, ще гледам да правя повече в епизода. Към повече неща от 1.7. Даже лично и аз не знам колко нови неща има. Трябва да ги проверя. Така че ще бъде интересно, надявам се и за вас. Така че се връщаме в една от... Тук... Да го взема ли този кол или го оставя за после, понеже знам, че ще има. А, то ти било. Добре. Що обаче? Ау. Само да бе нещо. Video settings. За... За мъглата, бе. Мъглата. Ха. Мъглата не видях някаква опция. Може съм я пропуснал. Разбира се, че ще я пропусна. Така че да се настаним в една от тези къщички за сега. В следващия епизод ще си търсим нова. Нова. А, чакай малко. Ще си търсим нова местенция за правена къща. То моркови ли? О, картовки. Къде беше он дед предлагаше? Ето, не този. Този трябва да е. 21 за такива. А, още малко. Вие сте доста тук обаче. Значи, а, 9... Къде ме? Е, тук има. Сори, че ти предсагах. А, не стана. Много бързо намерих Емера. Е, вече го предсагах това. Сори. Той предлагаше 19, ето. Йос! Ти предлагаш едно такова за такова, ето. Ха, не. Пак е попитото, я. 18. Кому излиза от главата? Те говорят нещо. От 21 и тя са старти. Данделеон. Данделеон. Променили са имената обаче. Скажи 10 риба. Рибата е лесна работа. Чай сега видим коя къща беше. Най-голямата, разбира се. Ще избира най-голямата, която трябва да е тая. Фак, не е тая. О, 14... Тя какво прави, да? Тя какъв бизнес въртят тук, а? Какъв бизнес вър... Знаеш какво? Знаеш, ще направя една къща тук. Ето тук ще направя една къща. Щото... На тя не ми харесват тяхните къщи, как са направени. Чай си взема храна, е достатъчно храна ще имам. Така че seed за... Той са за wheat. Че моркови после ще за... Ще съдя. Така, картофките я взем. Така. Ще трябва спа обаче от, като за начало. В някои от тяхните къщи.
Защото става тъмно. Става тъмно. What the fuck, яжа? То са какво правя? Три такива за шир. Вярно, че си... Оня. Измикяр. Чакай, сложим тук, например. Се отървем от и дърво, не ми харесва. What the fuck? Свикам коста на... Да, честа слагам там. Така, ще ги сложим тука. Храна, глупости. Той. Той. Да стои на безопасно място, ти ми трябва. Така, лего, лего. Така, лего и да учим да спим. Оу, шет, гоня. А, зомби. Чай го набия. Зомбе! Зомбе! Остави го, намира зомбе. Зомбе! Зомбе! Добре ли си, пич? Едва ли, ще се превърниш зомби. Зомби апокалипса се започва. Сега. О, добре, че мога да легна. Ей! Ко прави този? Много бързо вървиш. И че много говоря да. Ей, от тях вече горят. Чудесно. Аз да ми убера житото. Мисля, че имам достатъчно за втория емералд. А, не. Ще. Обаче вече имам. Ха-ха. Тези емералд нямам си на представя за какво служат. Мога да направя блокче от емералд за... Да е така, да имам. Така, имам 30. Оне искаш около 16-17 за едно такова. Така, къде си, човек? Хилува, да не сте събрали тук, не събрани, мъче. 20, не, 21, има други мъжи, ще по-малко. Се... Къде... Ето, е, ти 18 искаш. Ще стане за 2, нали? О, не! Фак. Сега ще съберем. Всъщност, не, няма съберам повече, не ми са... А, няма смисъл просто. За сега. Може би, ако не го записвам, ще го направя. Обаче... Аз този епизод нищо направих, защото не можах. До... О, мале! Тук има равин, бе. Тук има равин, който ще експлорнем. А, ай, йоло! Ето! Намерих айран. Дали колко бързо намирам айран? Колко? 3? 4, 5, 6. Ами, ето, сега айран. Следващия епизод диамант. Следващи другите, не знам. Коста тук е. И още. Ще си направим аз май един армора. Май. И то доста. И ще остане. Учи там, мале, аз имам доста да съберам тук. Доста. Така ще е интересно, ако ти продължи някъде. О, oh, what the fuck. Ха-ха-ха. You bitches. А, фок. А, добре, опрек се. Чакай само да направим бързо. Няколко торчес. А, така. А, не ми се умира още от начало. Моля ви се.
Моля ви се. Добре, тук няма нищо. Поне го предупасих, няма да се спамват там. Поне няма се спамват. Тук имам и още доста айрон да се събираме, обаче смисъл това да е за този епизод. Защото ми е по-интересно, по-ще ми е интересно след като такова. След като сложа мод вече в следващия епизод. Така че да, предлагате ни някои интересни модове, които знаете, които не съм слагал преди. И да, ще се видим в следващия епизод. О, не, няма. Чао.